Има ли ухване да... Не, ето го, лети там. Той е тренер. Той ще го направи. Добре. Запълни го, това е добре. Когато много богато сме. Искаш ли? Искам да мина малко ниско, да видя как е. Как захожда? Да. Най-добре е да се пазите и тук, къде сте вие, да го качиш. Да. Дай да махнем акумулатора там. Махнем акумулатора. Отвориме на Мен трябва да видим всички прои по-може. Какво може? Ще прави тона, ще прави... Не дай да не угасне във въздуха. Не, да не угасне. Да не угасне, защото трябва медено. По този начин направо съм го настроил да плюва горило човек, за да мога да работи. Много е така богата сместа. Пазнете се да каца ветко. Леко, отнеми му това, ако такова го угаси. Чакай, аз имам кипче в колата, ще го гребна. С пристракване. Мини по-ниско, аз ще го гребна с кипчето. Не, с пристракване. Прищракай го. Идеален. Идеален. Браво. Добре. Идеално.